Ispriti. Тя не е на страница, тя просто... Алелуя, е ли сърце? Да. И след това 490. Да не разлистваме много излишно, нали? Това ще се е така. Алелуя, бе ми сърцето, алелуя, те ми носи с мен. Алилуя, стъпи радушето, алилуя, пак Исус е с мен. Винаги сърцето ми, той алилуя се звучи, кръвта Христова ме роми. Bye.
Между другото, тази песен има припев. Тази песен има припев. Ние, както виждате, караме от куплет на куплет, нали? Тя има припев и аз се ангажирам да го препиша този припев, защото той е чудесен. Там е... Паднаха веригите, ще ви го пусна даже след малко, ама нищо, нека да изтрая. Няма го въпросвати, моите пи. Да, не се вижда тук, но има такъв пример. Добре, айде 5-4. Живе, Господ, как се яви, живе.
Богръце, Злодейски, повиснаха на кръст. Страдания и мъки там претърпя за нас. Борбата с лекама ни плътна мокра сърна.
Vamos lá!
Извинете, че закъснах. Да, правил бех. Телефона изключен и така. Господи, благодарим ти, че отново ни събираш тая вечерна молитва. Амин. Ние сме дошли да изкажем своите благодарения, своите нужди, но своите проблеми, наши, на нашите близки. Затова те молиме, погледни милостиво над нас. Отче, святи и правени Твореци, Господаро на Вселената, погледни милостиво над нас през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Господ Исус Христос, приеми ни, помилвай ни, благослови ни, чуй нашите нужди и проблеми и молиме Те, нека всичко да бъде по Твоята върховна воля в нашия живот. Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи! Угодно Ти е да се събираме в Твоето име. Помогни да се смиряваме пред Теб и да вършим Твоята воля. Господи, ние Те молиме да ни прости всеки грах, неправда, беззаконие, откакто се помни малки деца до сега. Господи, помилвай ни, проси ни с Твоята кръв Исуса и прости ни всеки грах, всяка неправда и всяко беззаконие. Молиме Те за нашите роднини, нашите скъпи приятели, Господи, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Молиме Те, Господи, събирай ги с Твои люди, срещай ги с Твои люди, да чуят благата вест, да чуят думи на живот и да намерят вечния живот. Господи, молиме Те за Твоята сватбена вечера, която наближава, да бъдем всички с нашите роднини и приятели там на Твоята сватбена вечера. Господи, нито един от присъстващите на това място да не липсва там на тая вечера. Господи, молиме Те, освети ни с Твоето Слово, молиме Те, ръководи ни и пази ни, молиме Те, чуй нашите молитви, защити домовете ни, защити, Господи, страната ни, народа ни, разруши плановете на Сатана за всеки един от нас, за всеки един дом. Нека се явят Твоите планове и Твоята воля да бъде в нашия живот. Господи, помилвай ни и благослови ни и бъди с нас. Сега Те молиме, Души Святи, посети ни и свиши отгоре, както ни обещан. Обещано Словото Божие, че последно време ще бъдем изпълвани всички със Святия Дух. Изливай Духа си върху нас, изпълвани от темето на главите ни до пръстите, на краката и петите ни, изпълвани с Твоето присъствие и сила, очиствани от всяка нечистота, очиствани от всеки нечистив дух, да се разпръснат всички нечистиви от домовете ни, от телата ни, от духовете ни, Господи, Сине Давидо, смили се за България, опази България, Господи, от природни бедствия, небето и границите на България. Твоите ангели да ги пазят, слава Тебе, благодариме Ти, моля Те, благослови всички, които се трудят в България, да, Господи, в селото, в работилници, в печатници, в където и да е, особено Те молиме Ти, които разпространяват Библията, Новия Завет и други книги, с които приканват народа ни да се обърне към Теб, за да бъде посетен свише отгоре и да настане благоденствие в България. Господи, предстоят избори и ние Те молиме, вразуми народа ни да избира уния, които обичат своя народ, които ще работят за своя народ. Господи, ние знаем, че има и такива, които са хитреци, които лъжат. Ние Те молиме, всяка лъжа по време на тоя процес предизборен да бъде разкривана и изобличавана, за да има страх. Да, Господи. Господи, благослови страната ни, свиши отгоре и ни подари вярващи управници, които да бъдат канали за благословение на България. Слава да бъде на името Ти. Господи, помилвай ни и на нас ни дай
пълна дързост да изповядваме и проповядваме Твоето име без страх. Слава да бъде името Ти! Благодариме Ти, Господи, и молиме Те сега, мини от глава на глава. Душе святи, животворящи души и със силата на изцелението, изцелявай и премахвай главоболия. Амин. Изцелявай синузити, изцелявай гърла, изцелявай щитовидни жлези. Амин. Изцелявай панкреаси. Да, Господи. Изцелявай бели дробове. Милост, Господи. Изцелявай черни дробове. Премахвай язви, гастрити, колити, изцелявай генитали, изцелявай бъбреци. Изцелявай дълаци, изцелявай Господи, кости стави, алилуя, слава да бъде името Ти. Молиме Те, Господи, особено сега за ония, които са вързани от различни паднали ангели, болните от шизофрения, болните душевни болести. Смили се за тия мъченици, Господи, дявола ги мъчи и ние Те молиме, защити ги. Опази ги, изцери ги, помилвай ги. Господи, да чуеме повече развързани и освободени. Молиме Те за ония, които страдат от диабет. Свържи го този демон на диабета, да няма достъп до Твоите чуда. Амин. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, и сега Те молиме за нашите сънародници, които са в чужбина. Някои говорят, че са 2 милиона, други, че са повече. Ние не знаем, но знаем, че Ти можеш да ги защитиш и да ги опазиш от всяко зло. Опази ги и помагай им, Господи, защото те там са странници в чужди страни. И възстанови в сърцата им обичта към България. Господи, никога да не забравят родината си. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Благодариме Ти, благодариме Ти, славиме Ти и Те величаеме, Свята Тройца, един Бог в три лица. Поклон на Святото Ти име и сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче святи и праведни, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свят и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда,
Комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако имате нещо да говорим. Имаше благодат, когато се молеше да изцелени. Изцелени. Просто идвам по греховете. Да, добре. Когато се молихме за нашите роднини и близки, брати и сестри, виждаме една катюша, която започва да изстрелва снаряди. Молете се за близките и роднините. Господ да ги привлече. Ако Господ не ги привлече, не става. Вие от опит знаете. Може да говорите, да говорите, ако Господ не ги привлече. Накрая, когато пеехме тук някои от песните, виждам един сребрист изтребител, готов да се дигне в небесата, брат. Тодор каза, че това било изтребител, не било хубаво, трябвало да бъде пътнически самолет, ама изтребителът може да изтребва враговете. Така че, не знам, това виждам, това казвам. За вярващи управници виждам нещо странно. Един модел на пътнически самолет, само че е обърнат по гръб. Е така, на земята сложен, не знам. Сребрист. Те обикновено са сребристи отдолу, но е легнал и е модел на самолет. Не е самолет, а е само модел. Значи има модел за вероучение, модел за вярващи хора, ама все още само е модел. Обещание. Къде се обещава? На обратно може да е друго вероучение. Сега аз с нощи говорих с Мартин Димитров, нали, стана дума там нещо. И му казвам, писахте ли във вашите там обещания за вероучение? Не, ние сме записали, ще се молиме за християнските ценности. Общо християнските ценности, но как ги разбират из Европа тия християнски ценности, нали, те си знаят. А трябва директно да се говори за християнско вероучение. Защото, вика, ако искаме вероучение, те ще разберат, че е мюсулманско. Ами то ще се пише християнско. Християнско вероучение. Сега той е брат Иван, към беше Калоянов, и той е кандидат за депутат. Той твърдо, ако влезне, ще лобира за вероучение, ще става, ще говори за вероучение. Обаче, ние знаем, от миналото имаше такива доктори, имаше някои, ставаха, обаче всичко гласуваше против. Защо? Защото ние си избираме атеисти в Народното събрание и как ще гласуват за? Няма да гласуват за. Сега за изтребителя, нали, аз съм имал откровение за въобще за самолетите, когато сънуваме, че това е действа така дарба за и то е обещанието на Господ Исус Христос, а повярвалите ще следват тия знамения, с името ми ще изгонват бесове. Изгонването на бесовето става с тия изтребители, които са Божиите ангели и Божия дух. Човека не може да изгони демон, защото демона е ангел, паднал ангел, и дори Господ Исус Христос казва, ако с Божия дух бесове изгонвам, дошло и до вас небесното царство. Божиите духове, Божите духове воюват и гонат тия бесове и демони. Ние изговаряме само думите, ние нищо не можем да направим друго. Ние знаем, че когато от опит, когато сме гонили такива паднали ангели и духове, те почва да пищат, да се молят, не ни изгони, но от мене само е казана думата, а кой ги гони? Веднага ще ги хванат тия ангелите и ще ги свърлят от човек. Но ние трябва да го вярвам.
че това е така, че това е духовен процес, че това не е внушение, самовнушение или нещо там, нарушаване на централната нервна система или нещо такова. Това са действително, ние ги знаем от опит, че това са демони и бесове, които се връщат, както и някои от болестите, като диабета, като рака, това са демони. Ние сме свидетели след 10 годишно изцеление на Савка Шипкова, тя ни покани с сестра ми да ни черпи по случай 10 години от нейното изцеление. И когато си тръгнахме на вратата, каза, впрочем, аз никога не съм била болна от рак. И на другия ден рака се върна. На другия ден рака се върна. Господ никога няма да допусне да се свържи името му с лъжа. Нали, все едно, това е лъжа, Бог не ме е изцерил и тя си отиде. Най-много живеят 2-3 седмици и я отнесе този рак. Затова, който се въобразява, че може да излъже Бога, аз си мисля, че по този начин искаш и да ни излепостави нас, които сме се молили за нея. И нали, ние сме се молили, а тя не е била болна от рак. А защо ни кани да се молиме, когато лежеше и не можеше да стане, и когато лекарите беше казали на мъже и остават и 5 дни максимум, живота тя на петия ден отиде пеша в правителствената болница. Не може да се лъже и не може Бог да бъде свързан по никакъв начин с лъжата. И затова паднаха Анани и Сапфира и така падат и други хора. И затова трябва много да се внимава, когато говорим, когато Бог казва това, което Бог не е казал, примерно. Бог е... Ние изговаряме някоя лъжа и после казва, Бог каза, а Бог не е казал. И за тая работа има строги наказания. И така, казва и Панчо, ако има още откровение. Тези, които са болни от шизофрения, виждам едно овче стадо. Овчите се разхождат. Еми, знаете кои са овците? Тия, които ще бъдат от дясната страна на Исус. Ние говорихме вече по този въпрос, че те земните власти не ги обвиняват и не ги съдат. Те просто са вързани пленници, те са вързани от дявола. Те са пленници на паднали ангели, които ги измъчват, които им говорят, които ги бесяват и така нататък, които ги тормозат. И те са мъченици. Така че те са от овчиците, затова не гледайте на текста с презрение, не бягайте от тях, защото много християни, като видят такъв психично болен, гледат да бегат от него, сакън да не го заговорят или нещо. Да не би пък да им повлияе и се страхуват, а не трябва. За съжаление, в психиатрите, нали, аз съм говорил и с лекари и медицински сестри, ами тук ги оправяме лесно, виках, не фърлим по един бой, те се окротат. Е, това и царение ли, като им фърли по един бой? Или пък, ако е страхова невроза, предизвикаме по-голям страх, и това по-голям страх изпъжда демона на страха. Да, да. И кой ще влезне след демона на страха? Помощ. Нещо още по-силен и от... Помощ, демон. Да. И... Това е. А пък, що се отнася до лекарствата, не можем да бъдем против тех, защото те парализират дейността и правят ги да не са бойни, но това не е тайна, че част от тези лекарства са наркотици. Така е. Това са наркотици, които ги преспиват, те свикват с тия наркотици. И в крайна сметка тия хора са мъченици за вяра. И затова старайте се да бъдете внимателни с тях, да им показвате уважение. Дори да ви хулят, да бъдете внимателни с тях. Ние имаме такива хора. Ето, Теменушка има 2 дъщери, които са болни. Ние знаем за 2 момичета, които Бог ги цари от пещера. Любомила също е, вие знаете, там се разхожда, като дойде на църква. Също е с такава диагноза. Нора. Кротка е, нали, но... Нора.
Оля? Нора. Нора също беше освободена от този демон, нали? И почна работа, но имайте предвид, че нали, след като се молихме за нея и тя беше освободена и веднага започна работа, и кой помогна, и Антуанети помогна там, я представи, тя започна работа, работи 7 години, обаче те имат едно качество, което се казва перфекционизъм в тях. Искат всичко да бъде точно. А когато един човек всичко е точен, другите го намразват. Знаете ли, що го намразват? Другите са кръшкачи. А този човек иска всичко да бъде точно. И всички да и колеги я намрази. И накрая изгони. Нали, уволниха. Но тя, нали, Бог да я благослови, че и тя и майки веднага се съгласиха, имаше 180 лева пенсия. Отказа се от пенсията, върна картата за градския транспорт. Не, на те имат право, нали, на карти за градския транспорт. Отказа се и след това веднага започна работа. Сега чувам, че пак се кани да почва работа. Майки и баща е казал, не е нужда да работиш, ние имаме достатъчно средства. Баща и мисля, че около 700 лева пенсия получава. Кремиков си е работил. Освен това работи сега като пазач, към 1000 лева. Майки е пенсионерка. Вика, за нас е важно да си здрава, да си жива, да си здрава около нас, пък когато си отидем и ние работи, прави каквото искаш. Но тя, нали, ми се обади преди няколко дена и каза, че мисли, и сега е замислила тая пролог да си търси работа. Аз си казах за откровението на брат Христо да отида в Кауфланд. Нали така беше? Кауфланд има. В техния квартал, то си е до тех. Само, че там ги скъсват от работа, имай преди. Скъсват ги от работа. Само там ли, Панчо? Не, в тия големите хипермаркети ги скъсват от работа. Еми, Господи е на помощ. Така, и още едно имаше за българите в чужбина. Да. Значи виждам много странно видение. Една плетеница от каменни арки. Много каменни арки, навързани една с друга. А точно се вижда един като тунел. Просто много арки, не се вижда края дори на арките. Те отгоре са свободни, вижда се небето и светлина се вижда, но тия арки са като една плетеница просто. Се явно са свързани хората. Ами може би това е, защото там се работи повече, повече време са затворени и малко имат време да погледнат към небето. Или ако погледнат то на тех арка, някаква грижи, и им е по-трудно, но от друга страна пък аз си мисля, че там ще видят в другите страни, че хората са вярващи, че има пълни църкви, макар че и там има отстъпление. Ние виждаме за това отстъпление по целия свят и навсекъде, и в по тия страни, които са с дори с вероучение като Дания, като там в един, нали, от Панчо аз съм чувал и тук и пастирите, че във Франция няма вероучение, и аз тогава се интересувах, като види, каза, има, и то е по желание, разбира се, ако искат синови да учи католическо вероучение, ако искате православно, ако искате евангел. Нали, каквото искате, такъв клас им. То наистина е доброволно, но хората и още нещо има, което управниците на Швейцария, това Калин Михайлов, дето ме води там на Нибуди, на тая беседа ли беше, прави, той говори за... Той беше в Швейцария, в един, казва, манастир. Всяка година един месец през годината всички министри отиват в манастира и мълчат. Имат право да изговорят само следните фрази. Брате, ти нали знаеш, че ще умреш?
Той каза, да, брате, знам, че ще умра. И нищо друго да не говоря. Един месец. Да знаят, че ще умрат, за да отидат пак в Министерския съвет да не вършат безобразия. Но доколко този ритуал продължава да се спазва, не знам. Това беше преди години. И ако нашите министри и президенти и така нататък всеки ден им казва някой, брате, нали знаят, че умреш? Внимавай, не дай много да вършиш безобразие, защото ще застанеш пред Божия съд. А освен това Исус казва, на които малко е дадено, от тех малко ще се иска. На които много е дадено, като на тия управници, министри, от тех много повече ще се изиска. Но ние сме задължени да се молиме за нашите управници и да не участваме в това разделение на нацията, защото не е угодно на Бога. Има хора, които от това печелят, нали? Настройват ни едни срещу други, настройват ни срещу американци, настройват ни срещу руснаци. Сега аз ви казвам, бил съм в много страни, в Швеция, в Франция, два пъти в бившия Съветски съюз, в Египет, в Чили и къде още в няколко пъти в Чехия, няколко пъти в Югославия, Македония два пъти, в Румъния два пъти. Когато чуя, че съм българин, никъде не съм бил посрещан така, както в Русия и в Украина. Ние българи! О! Тая вечер си един гости. Как на гости? Аз викаме 11-та. Нема проблем. В Одеса един таксиметров шофьор, т.е. двама беха, ние ядехме, бехме двама души, седнаха на нашата маса и видяха, че говорим и те питат, какви сте вие, грузинци или какви сте, българ? А, българ, о, вие сте ни тая вечер на гост. Качиха ни в колите и ни закараха пред блока и на това на телефоните, да на входа. И хората отгоре, какво е, пожар ли има? Не, имаме гости от България. А, така ли? Нито ме знаят, нито ме познават. Нито ме познават. В Македония също, като чуят... Вие българи ли сте? Да. Ей, ние сме българи, ама не смеем да кажем. Ама кажете си, бе, хора, защо не смеете, бе? Защо не смеете и вие сте българи, бе? В Охрид, в Стромица, и ние сме българи. Една учителка, ама вие българи? Да. Не, и аз съм българи. Не, колко ми обичам. И македонците, но там имаше едно происшествие. Започнахме да пеем една песен на Охридското езеро и веднага дойде един полицай. Обадиха му се явно там некои. И дойде милиционера и казва, нема да певате български песни и нема да правите българска пропаганда. Еми, викам, ние сме българи и си певаме български песни. Искаш ли една македонска да ти спеем? Нема да се подиграваш. Си ти спеем и една македонска. Как се усетил, че и българските са македонски? И те минаха там някакви хора, викам, я остави хората. Остави ги да пеят. Ама обадиха ми си, че правят българска пропаганда. Еми, какво да правят? Американска пропаганда, не ми? Те са българи, си пеят български, бе. Остави ги хората, бе. Но той полицай ни малко помрачи така отношението. Трябва да ви кажа, че бех в Египет и отидах там с вражда против арабите, защото току-що беше, тогава беше войната с Израел. И тук нашите журналисти лъжеха. Може би това Георги Калоянов е сигурно бил роднина на Иван Калоянов, нашия брат, дето идва тук. И лъже. Там пише, свалени са 100 еврейски самолета, не знам колко танкове, не знам що. И то се нареди така, че аз вечерах и той заедно с един заместник посланника, може и на твоята маса да седнем, викам, а тя масата не е моя, тя е на ресторанта. Тази дама е при тебе. Запознайте се, това е Георги Калоянов,
на вестник дума, кога не тогава беше работническо дело. Ама викам, ти ли си Калганов? Ама много лъжиш, бе. Не може толкова сто, кога ги свалиха стоте самолета, вика, като не са могли да излетат самолетите на араби. Ема вика, имаше един главният редактор на Народна армия, отиде, вика, в Хайфон там пред и описа всичко, каквото е във Виетнам, както си е. И на другия ден нито беше генерал, вече нито вика главен редактор. А на нас ни е разрешено, на журналистите, да пишеме до 70% неистина. Значи мога да лъжа до си и от тогава не купувам вестници, като знам, че 70% е вътре и мама и лъжа. Но бех настроен против арабите. И направиха едно тържество, беше сигурно някакъв празник, 1 май или не знам какво беше. И на това тържество започнаха там българите да ме подиграват и да се подиграват с Господ. Като почнаха да се подиграват, аз си казах вътре в сърцето си, Господи, от тая трапеза аз няма да ям и не желая да ставам съучастник с тия богохулници. Откъде знаеше той арабин, дойде се на толкова голема тава и всичко, което беше пред мене, го наслага в тавата и го отнесе. Отнесе го. И аз викам, Господи, благодаря ти. Бех вземал само няколко фастъци и остави ги. Мога ли, другарю, какъв беше там, не посланник, а търговски представител, да напусна банкет? О, той е какъв свободен, няма проблем. Който иска. И напусна. Той, който се подиграваше, след един час пристига, имахме канцелария там при мен и абе, колега, абе, имаш ли, вика, някакво уваже, някаква телено, защо? Абе, вземи колата на посланника, вика, абе, тия араби няма такъв, абе, на кръстовищата единия свири и другия свири и никой не спира. И щеха да ме притиснат да ме смачкат. И аз да не ме смачкат, кривнах и в една топола, разбих се там и така, ами викам, защото много знаеш да говориш. Отидах, измъкнах го оттам, ама на стълбите си казах, Господи, на тоя ли антихрист сега трябва да хода да помагам? Пред мен е хулеше името ти, но поне си казал, обичате враговете и помагайте им, заради името ти отивам да му помогна. Отидах, помогнах му, изтеглихме колата му. На другия ден, сутринта, рано-рано, той идва там и каза, слега, имаш ли някакво конопено лъже? Викам, нямам, защо? Ми защото, вика, имах една много важна среща вчера и понеже се ударих там и трябваше да се преобличам и закъснях и бързах и съм блъснал, вика, вратата и ключите са отвътре и съм спал, вика, там на прага на вратата. А там вратите не са като нашите тук. Вратия са и такива дебели, дъбови и с, нали, като сега железните, които са България. Ами викам, това ти се пада да спиш там на прага, защото много говориш. Немам, викам, конопено, иди вземи от ЗММ-то техници, те свалят части от седла, това, това, от струговете и ги вързват с конопени. И при нас, викаме, само телени въжета. И добре, като съм отворил прозореца, оставил отворен прозореца, за да мога да се спусна от другия етаж, да слезна долу, за да мога да се отворя отвътре. И след това този човек се разболя от една болест, от която арабите казват, че един на хиляда оцелява. А от европейците разболени се от тази болест не има права. Но въпреки това, аз се молим и за него, казвам, Господи, той не знае какво говори, той не знае какво бърштолеви. Моля ти се, запази живота на този българин. И той наистина оцеля. Но, какво се случи от тогава? Арабите почнаха да ми носят в канцеларията дини, пъпиши.
грозде. Ама там гроздето е все едно, че ядеш сладко от грозде. Толкова е сладко, понеже много температурата сигурно висока, много добре, здраве е много сладко. И аз ги питам, рабите, бе, какво ми носите тук това, бе, аз да не съм родилка, бе, за какво ги носите, бе? И те цъкат, така като говорят. Ние разбрахме, че ти си човек на Аллах. Затова ти носим. Те са чули хулите и са видели какво стана с това, дето хулиш. Те са го видели, няма нужда да се говори и да се проповядва. И почнаха да ми носят и тогава аз като ходах и по заводите, им говорех, започнах да им говоря свободно и им казвам, знаете ли, че тук имало едни 12 братя и братята продали брат си тук в Египет и той дошъл тук в Египет, фараона така, нали, затворил го в затвора. Това станало, им разказвам цялата история. Знаеме, бе, знаеме, бе. Това е Юсуф, века, бе. Юсуф. Йосиф. Почвам да им говоря после. Фараона е заповядал, понеже много се размножавали евреите, да се избиват всички мъжки деца, да се пърлят ръката Нил, да се избиват. Ама едно е тебе много красиво. Майка му го пазила, и му отвела едно коче такова, залепила го с смола и го поснала по реката, но по-надолу се къпела царската дъщеря, намерила го и го отгледала. Еми, знаеме, вика, бе, това е Муса, бе, това е Муса. И сега като ги чувам тия нашите проповедници, като говорят, че мюсулманите са антихристи, еми антихристи, ама мен не приеха. В Египет християните ги наричат Месии. Месии. Какво значи Месии? Хората, които носят благата вест на другите. Е, има си политически борби там, нали, с разни църковни истории, но там официалната им християнска религия са копти. Коптите са също като православни. Олтара, църквата, иконите, всичко, все едно виждаш православна църква. Но не са към Йерусалимската църква. А са отделно копти, такива са копти също там. Неколко държави има в този район, които са към... Етиопия. Моля? Чак до Етиопия. Да. А Етиопия има 12 000 действащи такива православни църкви на коптите. 12 000 действащи. България са около 1000. И като знаем колко са тия 1000 действащи, по селата, където има по две баби, или по един, и ето аз съм ви казал долу Камарци, на Велики четвъртък бех Камарци, викам, че отида на Дейна. Тогава 12-те. Евангелие или части от 12 Евангелия. И отида в църква и няма ни един човек. Свещеника сам. И като ми видят, Петре, ей, ще има богослужение. Аз ще чета от Евангелие, ти ще биеш камбаната. Викам, добре. Като прочета едно Евангелие, удаш един път. Второто два пъти и така. И към средата некъде пристигнаха 5-6 пияни мъже, жени. Абе, Петре, кой е умрал, бе? Викам, никой не е умрал, бе. Имате ли къвия, бе? Днеска е Велики четвърнък. Ай, така ли, бе? Верно ли? Ами, верно. Това е нашето деридже в селата. Кой да ги научи? Аз и вие. Аз и вие. Сега той брат Иван ми даде едно такова християнче. И ще те моля нещо да напечатим и да раздаваме на хората. Много е хубаво. Това е за едно време писано, нали, едно християнче, една молитвичка за едно детенце. Аз съм го слушал като дете, съм го чел и съм го учил сигурно по вероучение. Нали, за една жена била много зла, много зла.
и умрял, отишло в ад. Обаче детето и па било като ангелче. И почнало да пее в рая, и се радвали ангелите и Господ на песните му, но започнал после да тъжи, защото видял, че майка му е починала. И е в ада. И той праща, Господ праща ангелите в ада, да намерят, ако е направила некога нещо добро през живота си, некога, да я извадат с това добро ангелите. И тя мислила, мислила, нищо не е направила. Само че тогава това, което аз съм чел, беше по-различно. Сега тук пише, че дала е няколко пера от кромит лук на некоя, която просила, и тя й дала няколко пера. И ангела казал, хващай се за перата, започнал да яди го, обаче се натрупали много други души, за да се панат и те да излезат от тази, заедно с нея. И те са могли да излезат, обаче тя казала, почнала да ги рита и ги разпърлила от себе си и казала, на чужда сметка искате да се спасявате, а? Аз съм направила доброто. А ви искате да се спасява. И това съм бил дете и съм го запомнил, че трябва да се дава на хора, на сиромаси нещичко, защото това може да ни спаси един ден. И такива брошурки, такива книжки трябва да ги печатаме и да разнасяме, защото има тая възможност. Защото истината, че по време на комунизма, ако направиш така агитация на некое дете, заминаваш в затвор. Защото възпитанието на младежите и децата беше принадлежеше на партията. Това е вторият член от Конституцията. Възпитанието на децата и младежите принадлежи на партията. Нямаш право да ги възпитаваш и да ги учиш по друг начин, освен както учи партия. Сега имаме възможност. Раздавайте брошурки, книжки, говорете, защото децата възприемат, те слушат, внимават, приемат и ще си спомнят едно време какво е било, как е било и Господ ще ги подтикне да вършат добри дела. Сега няма да четеме откровението, ще продължиме с откровението. Брат Христо ми даде един списък тук да подредиме събитията, но никой не може да каже точно кога, какви събития. Ще видим според Библията къде какво е писано и ние не може, може би искаме да знаеме кога точно ще стане това, за да сме готови, нали, че следващото действие ще стане грабването на църквата или Исус ще дойде. Обаче Исус не казва, че така трябва да правим. А Той казва, че трябва да сме будни и че няма да узнаем. Колко и да се напъваме, брат Христо, няма да узнаем кога ще дойде. Дати няма и такива дати, но ти искаш реда. Все пак и това е. Като видим, че това се е изпълнило, другото вече ще бъде. Бъдете и молете се, защото не знаете в кой час ще дойде Син човечески. Не знаете и Той ще дойде като крадец. И много ще бъдат изненадани и ние трябва да бдиме. Но защо ви разказах тия примери? Защото се бълва по медиите омраза срещу Русия. Сега, омраза срещу Америка. А по телефона ми... ти американци са виновни за всичко, братя. Тие руснаци, те са виновни за всичко, бе. Не са виновни, бе. Нито американците са ни виновни, нито руснаци. Виновен ни е нашия грех. Нашите български грехове. Те са си и сини виновни. И затова Бог допуска и германци да ни идват тук на гости, и руснаци, и американци, защото ако ние изпълняваме Божиите заповеди, така казва, нали, Бог, а и аз говарям, че е така. Те, които ви притесняват, ще дойдат и ще ви се умилкват. Ще ги накарам да дойдат да ви се... Ама ако изпълнявате Божиите заповеди, а ние не ги изпълняваме и затова ни тормозат. Защото не слушаме.
Но трябва да бъдем послушни, да смиряваме, защото начало на всеки грях е гордостта. И тая гордост събори Сатана, събара и християните, възгордяваме се, само сме ние православните, само сме ние католиците и почват да се проповядва омраза. Не трябва християнина, не трябва да се учи да мрази нито американци, нито руснаци, нито китайци, нито северокорейци сега, нали те? Какво е виновен северокорейския народ там? Нали четем за тех, че нямаш право да погледнеш към небето, защото можеш да се помолиш. Нали? Християните са тъпкани и мачкани там. По принцип не можем по първия закон на логиката, не можем от частни случаи да вадим извод за общото. Не можем от частни араби да вадим извод, всички араби са такива. Не можем от частни случаи на евреи да кажат такива са евреите. Или такива са германците. И аз така бех настроен и срещу германците. Филмите, те са виновни германци за всичко, те са диваци, те са не знам какви. Като отидах там се оказа, че не е така. Че не са така. Още на границата двама военни козеруват и почват да говорят на висок тон. И аз питам преводача, бай Василен, що ми се карат ти? И ти се карат, а ти пожелават приятно прекарване в Германия. Приятно прекарване. И после се види, че те са човеци като нас. Ама също като нас. Такива са и арабите, такива са и руснаци, такива са и американците, такива са и французите. Едни повече, други по-малко. И това е да очистим себе си от всякаква такава омраза. И не ги слушате политиците. Едни говорят, сега американци дойдоха да ни завладеят, тия са такива, те са не знам какви. Руснаците искат отново да ни завладеят. Не ги слушайте и не се поддавайте на тия агитации. Може техни политици да си правят такива сметки и сигурно го правят. Но самия народ не се настройвайте, защото всеки народ има свети Иван Кронштадтски, свети Тихон Задонски, колко много мъченици на вярата. Там прочетете Солженицин, ще видите какво става. Прочетете за Голак, прочетете за Сибир за... и така натак. Мъченици християни, те са наши брати и сестри, как мога да ги мрази. По същия начин има и американски и се плюва и по тех. Нали? Тия Осбор, Бранхам, които Господ ги употребява с големо помазание, сега говорят глупости, пишат, Бранхам казал, сега мога да накарам тази кружка за светне и с такива работи се занимал. Но аз не го вярвам това. Не го вярвам. Също не го вярвам. Една книга има сега за Мартин Лютер, че Мартин Лютер ненавиждал евреите. Ама как че ги ненавижда, като Исус е еврей, като апостолите са евреи, като майката на Исус е еврейка. Как да ги ненавижда? Друга една книга, Свети Йоан Златоуст ненавиждал, мразил евреите. Но как че ги мрази, бе? Той е Свети Йоан Златоуст. Некои, ако има, мисля, че сега се продават тълкование на Евангелието от Матея от Свети Йоан Златоуст, да видите каква дълбока вяра има в този човек, каква светлина има в тия негови писания. И той ще мрази евреите. Защо? Защо ще ги мрази? Той казал нещо и оттам вече си вадат извода. Свети Йоан Златоуст е казал, че всички ереси имат един адрес – синагогата. Но това не значи, че мрази евреите. Оттам излизат ереси. Ма също го казва и апостол Павел. Сатанинската синагога. Има такава сатанинска синагога, която мрази християн. Обаче и самия народ, не може да кажем, те са, всички евреи са антихристи. Или всички германци са антихристи. Затова не се пащайте на тая въдица да мразите. Или, както каза преди няколко седмици професор
Калин Янакиев. Има много проповедници, които искат от мене да направят мразещ християнин. А аз не искам да съм мразещ християнин. Да мразя протестанти, да мразя католици, да ги мразя. Аз искам да съм обичащ християнин. Да обичам католиците, да обичам православните, да обичам педесятни, да ги обичам. Ама кога ще ги обичаме? Когато ги познавам. И аз благодаря на Бога, че познавам православни християни, католици, познавам баптисти, познавам педесятни християни, познавам конгрешани, познавам методисти, познавам баптисти, познавам и адвентисти. И вие може да познавате Ала, баща и Илия, те са адвентисти. И този човек беше болен от левкемия. И влезнава Александър Невски, моли се, моли се, моли се, Бог ви цели от левкемия. И той е жив и здрав, адвентист. И пак си пази събота. И защо да го мразя? Защото баща му е адвентист. И когато се заговори за тех, аз си представям Илия. Когато се заговори за католиците, представям си Андрес и Мириам от Мексико, католици. Представям си другите. И затова пазете се от тая най-опасна болест да станем мразещи християни. Кога ще станем мразещи? Когато се възгордеем и кажем, само сме ние. Ние сме и няма други. Ние сме. Адам. По-правят американския корпус, който се намира тук в България по базите, американските войници възстановяват училища, болници, детски градини, помагат на хората от селата, това правят. Еми, когато беше войната, нали, в Брезникли, къде ремонтираха училища, болници и нашите журналисти, тук се правят на благодетели. Ама идете вие, журналистите, и ремонтирайте. Много ви е лесно да писате и да говорите по телевизия. Идете, ремонтирайте училищата. Ели църквата, ели болница. Да видите как става. Да видите как става. Ама така е. Ето, ние се панахме там в Долно Камарци да ремонтираме църквата, стегнахме, оградата оправихме. И дойдоха при мене през зимата там двама юнаци. Ти няма да стъпваш тук в това село. Къде се панал да ремонтира църквата? Кой те разреши? Викам, добре бе, какво искате бе, момчета? Какво искате от мен? Ако съм разрушил църквата, елате да се карате. Ама ние сме се фанали да я ремонтираме. Нема да влизаш тук в тази църква. Обаче отиваме след един месец, той се държи тук за гърлото, трахостома, рак на гърлото и не мога да говори. Петре, аз нещо сгреших. Еми, сгреши, ти не знаеш какво говориш. Сонка ги познава от тия. Гошо. Може да си виждал Гошо, това е, как се казва тия. Не е долу към реката живят. Сандините. А? Сандините. Не са сандини, ми са на тия. Бама братя са. Майстори са. Не, те. А? Аз за тях си помислам. А, ти за тях мисля. До не може, не може. Лесно е да се говори, лесно е да няма да влизаш тук. Ме фани са ти да го направи. Така че ако правят това нещо, Бог ще си ги благослови, че ремонтират църкви, ремонтират училища, ремонтират болници. Факт е, те го съобщиха по телевизията. И сега, естествено, се говори вече по медиите, какво прави тук посланника на Америка, той ни командва, еми, не му изпълняйте заповеди, защо ви командва той, посланника ви командва. Руският посланник не е ли тук? Ами, китайският не е ли България посланник? Ами, за всяка страна си е пратила посланник България. Така че, фанете се за любовта и няма да сгрешите. Обичайте всяка нация, обичайте и всяка деноминация. Всяка. Иначе ще се заразите с фарисейския клас. Благодариме ти, Господи, че не сме като другите.
Тая зараза има навсякъде. И в 50-та църква, и в Конгрешанска, и в Божия църква, навсякъде. Ние сме и нема други. Ама не сте само вие. Защо? Защото дойдоха апостолите и казаха, срещнахме един, който изгонал бесове и му забранихме, защото не върви с нас. Така, и Исус казал им, браво бе, браво, вие му забранихте, значи малко. Кой им каза? Не му забранявайте. Не му забранявайте. Какво като не върви с вас? Защото който не е против вас, той е за вас. Не му забранявайте, защото тук на едно место нали, ще се проповядва Евангелието. Дай Боже, на всяка улица да има църква и да се проповядва Евангелието. Сестра ми ми разказа, че в Южна Африка, където е била в този град, църквите са в центъра на града. Един площад и там са всекакви църкви. Баптистка, методистка, конгрешанска, гръцка, православна, руска, православна, англиканска. Целият площад. И като свършат богослужението, всичко излиза на площада, поздравяват се, няма да се карат, да се мразят и така нататък. Това ви казвам, защото ми направи много силно впечатление. За съжаление, българите научих сега, че са напуснали. Кипър. Има български 5 църкви в Кипър. Една в Никозия, в другите Пафос, една в... Забрай ги градове. В тия църкви има българи, роми, турци. И служат заедно. Църквата в Никозия се събират всека вечер. И носят. Нали, аз там в църквата спех. Носят баници, банани, портокали, слагат трапезата. Турци, роми, българи. Не се прави разлика. Не се прави. Но научих, че напоследък българите са напуснали тия църкви, те са останали ромски и турски, а българите са отишли в руските, руските църкви. Защо? Защо не си останахте български? Защото сте по-духовни от ромите и от турците. А те хората може да са по-не обучени, но тия роми, които са там, не са като нашите. Хората си имат къщи, коли, устроени, обзаведени къщи. И между другото ми казаха, че те ромите са на касти. Некви касти са. Едните са по-нагоре, други по-надолу. И вика тук, не може, ако краде някой ром, ние ще го накажеме, ще го мазем, защото ни излага хората, са ни дали възможност, дали са им без да плащат огромна църква, нищо не плащат. Ни ток, ни вода, нищо. Гърците са им поставили само едно условие, да не дигат дюрунтия, да са тих. Защото знаят, че ромите, тупаните, барабаните, музиката. И въпреки това на една конференция надуха децибалите и децата се разпискаха, а бе викам, какво правя бе без да искам, това дето го правя там децибалите. Защото това им харесва на техния дом. Ами чудесно е да живеят заедно, да си помагат, нема руми, нема турци, ето ние видяхме там Бог и цария на туркино от рак, и цари там едно дете от ромите и не прави разлика. И ние трябва да не правим разлика. Добре. 8 часа е. Ако искате да се помолим още един път, ако имате нужди обаче сега. Моля. Свидетелство има. Добре. Следете, ако има първо свидетелство, 8 часа е. Казвам. Ами, аз достатъчно имам смисъл глас. Нали, миналия петък се молихме тук, има проблем с дясната страна, да, ме болеше, не можех да дишам, не мога да спа, не мога да се обръщам, болки. И когато се молихме, брат Панчо вижда в видение една стрела и да, наистина, аз знам, че това е атака от нечестивия. И благодаря на Господа, още същата вечер започна да отшумява.
На втората вечер си спах спокойно и сега благодаря на Бога няма нищо. Слава! Да бъде слава, слава, чест и слава на всемогъщия нашия Бог, Ел Шадай. Бог да благослава всеки един, който е тук, защото аз знам, че всеки, който е дори да се вяра. И Бог да докосне всяко едно сърце, всеки един проблем, който има. Има там отзад една сестра, която са нощи, сестра Райна. Ще се молим за нея, защото аз лично много съм преживяла такава болка в тази част от кръста надолу. Тя каза, аз не знам как ще се прибера, не знам как ще работя днеска. Нека всички да я вземем в молитва. Да. Не, жлотка нещо да има там. Да, тя знае по-добре да си каже. Искам да кажа, че нали, ето, ние сме едно семейство и нека всички да се молим един за друг. Както Бог направи чудо за мен, защото аз не исках да ходя на никакви лекари, както брат Панчо каза. Да, нека лекарите си се лекари, обаче аз се доверявам на моя лекар, на Бога. Защото той, при него няма... При нашия лекар. Да, при нашия лекар. Да, да, Якове, Сакове. Но искам да кажа, че нашия лекар, Господ Исус Христос, той не бърка в диагнозата. Защото там за една диагноза, двама лекари, трима се намесили, ало, ти си много зле. Другът ви казва, ало, леле, ма ти наистина си много зле. Е, слава на Бога, не се стигна до това, което ми поръчаха, но Бог направи чудо. Слава на Бога. Слава на Бога. Добре. Друг, да прослави Бога. Кажи, брат. По-скоро подреждане на обстоятелства, които само Господ може да ги направи. Аз се чудех как ще изкарам тая седмица от грижи и задачи, които се бяха струпали, противоречиви и си пречат една на друга и няма как да се оправи това. И още днешния ден до към ранния светобед, обаждания такива и всичко се намества. Да. Просто Божи дела чудни, които няма как да ги опишем, само може да кажа благодаря ти Господи. Сигурен съм, че и много други неща за милиардите хора наместваш. Само дай ни духовни очи да разбираме всичко това и да се да благодарим Господи. Амин, амин. Добре. Който е хвоста нас с броко пневмония? Аз мисля, че няма тая пневмония. Тя ще отиде още на Господната вечеря. Усещанията ми са такива. Слава. Антонио, слава Бога. Наистина, там една плавка, там една машина. И преди това да изел къщи към едно шебра, не знам, нямам идея. И се случи така, че носих на едно място, без да искам съм чупил там някакъв елемент, днес отивам, купувам, сменям и се оказва, че явно това е елемент. Чупил си, който трябва. С който трябва да се смени. Трябва, машината светва, благодаря на Бога, има Бог начин как да ти покаже какво трябва да направиш някакъв момент. Има начин. Аз съм имал такова пътуване с колата и някои от пътниците са вярващи и брат Петър, аз при него прави, дай да се молим. Е, как се молим, е, ти моли там, ако нещо, абе, дай да се молим, бе. Молихме се. Вика, давай, качвай се и каре. Бе, чакай, бе, тя не може да запали. Абе, качвай се, бе. Въртнах и запали колата. Е, това е било. С мене се е случило. Значи, колко е за Бога там, ако има нещо разкачане, да го събере там. То после се разбрахло, е, нали, масата отдолу се е откачала и се е залепила после. Един ангел отишъл там, натиснал, е, тя се е залепила и е запалила. Може да си го обясниме, обаче става въпрос, че Господ върши такива, върши такива неща. Ами добре, казвайте нужда. Какво прави дъщерята? Добре. А? Добре, вчера я питах дали вижда. Сега не ме занимава и не вижда.
Какво се занимавате? Казвала да не я занимава. Ааа, вече е голяма. Тя вече ами трябва много внимателно с децата. Иване ден си говорихме. Говориме за Бога така се едно на... натрапаме. Говориме си, ама те зад нас слушат. Те си слушат, затова техно присъствие. Там Лора ли дига ръка? Да. Кой? Да се молим с друг, значи трябва да ми извадя този зъб накрая, че имах и треска и се беше надул и нямаше на трети мак. Нямаше никакви заболекари и трябваше да отида при един ден, той да е нощно работи и много скъпо имаше. И значи утре се надявам да ми го извадят вечер, за да нямам осложнение, че си бях добре. А слава Богу, вчера пък търсихме един документ и много се бяхме притеснени и Бог помогна да ги намерим вчера още. Слава Богу. Ами Господ да ни бъде на помощ с тия лекари, нали? Аз имах един къв беше кордарон за сърцето. И по едно време го зарадих през летото, защото се чувствах добре. И сега като отидах на кардиолога, какво си взимал? Кордарон. Какво? Колко време? Това една година. Край. Очите ти отидаха, ретините, не ретините, а роговиците. Веднага научен лекар, противен научен лекар, очен лекар, вика колко време го взима това кордарон. Ами викам една година само чрез прекъсване през лятото. Нямаш проблеми, не се притеснявай. Вие разбирате ли какво става? Те не знаят ли лекарите, че увреждат очи? Не знаят. Знаят и те го изписват, ама там пише, те са един на 10 увреждат роговите, един на 100 увреждат панкреаса, един на 1000 увреждат. Всички увреждат. Е, толкови фермани са си написали да се оправдаят, но това внимавайте какви, като ходите на лекар, идете и на друг, но още един, консултирайте си и друг. А направление кой ще даде? Моля? Направление кой ще даде и за другия? Еми той е другия, който... Ага. Защо? Еми как? Не дава. Рядко се случва така. Не дава. Твоя лекар дава само за един направление. Значи аз от декември съвлача стая пневмония. През декември си поисках направление. Нямало направление. Ще дойдеш през януари. Отидох през януари. Доктора иска и снимка на дробовете. Айде още едно направление, ама много му стават на доктора. Ема, това си е друго за добро, ето за... Да, да е, ама за едно и също лице от един доктор. После ми трябваше друго направление, то от декември, в края на февруари се установи, че съм болна от пневмония. Да, има лекуваха, да. Но по същия начин, не, по същия начин очите ми са разфокусирани и то си пише там едно на хиляда или едно на не знам колко хиляди. Може да се случи такова нещо, да ида при очен лекар. Да сега трябва да искам направление за очен лекар. Ще искам, ако ми даде някой, ще искам. Ще задебе, що ми има проблем. Аз мисля, че ще дадат. Аз мисля, че доста че ако няма такова, чакаш вика следващия месец, отиваш на първи и готов. И тя болестта трябва да чака. Да, чака един месец. Еми, какво са го измислили Господ да ги помилува тия доктори? И през това време, докато си набавя необходимите направления, може да ходите бавно след мен. Да. Това да не истина, но това е... Ами за Лора се молиме за зъбите, защото много боли. Зъбите и черетата болят много. Друго направление. Викам да вземе небесното на дете. Аз искам да предложа пак това детенце Джереми. Това е дете, което е внуче на наша сестра в Господа. Дъщеря и също е наша сестра в Господа. За съжаление нямаха възможност да дойде днес, защото сменят там иглите, доктора щял да ходи някакви много болезнени манипулации. Детето е увредено от ваксина и е със аутизъм. И е много, много мило детенце, на 10 години е. И те живеят в Англия, защото баща му е англичанин, обаче го лекуват тук в България. Нека да се помолиме.
Добре. За Джереми. Джереми, увредено, аутизъм, това е демон, аутизъм. Ами да се изправим, ако има други. Йордан. За сиромасите, братки. За Елия, за щитовидна жлеза, маса. За щитовидната жлеза. Щитовидна жлеза? Да. Който оправи си? Еми, аз нямам. А, макнаха. Аз нямам, да. Да. Ама слава на Бога, хормоните са ми добре. Има много, за съжаление, сестри, които се оплакват с щитовидни жлези. Явно това е. От радиацията. От радиацията, от Чернобил. А за тебе, Вратко, ти как си? От песовете, които изпуснаха преди радиацията. Преди радиацията? Да, да не ни увреждат и нас. А ти как си? Моето кръвно как си? За моето високо кръвно, молете се, защото наистина един ден е добре, на другия ден не е добре. И така. Това е точно духовен проблем. Вредител. Нощи се молиха за мене и аз усетих помазание и присъствие, но сутринта пак си е високо и сега се търси вредителя. Нали, кардиоложката търси вредителя, къде е, откъде идва. Отрава, нали, какво е, отдалено време и твърчи на 200 кръвно. Ама аз си викам, може да е от ЕГН-то. А доктора вика, че не е от ЕГН-то, може да е от възрастта. Но аз вярвам като брат Ковичев, че границата е 120 години. Нали Бог каза, ограничавам живота на тия човеци и да кога ще ме вечестят на 120 години. Там е служил границата. Е, кой до къде стигне? Защото от друга страна Давид каза 70 години, където има сила 80. Но до къде ни държи Господ? До кога иска той? До тогава ще. Но благодаря му, нали, защото ето в събота беше продължителна служба и бех 6 часа на крака, не се уморих. Даже може би и 7. 7 часа бех прав. Откъде ми даде Господ тая сила, нали, да стоя прав и да не се умора. Вие сега ще посидите 20 минути и ще видите се изморите. Войниците ги сменават на 2 часа. Четах в някакво такова списание, че проповедниците за 2 часа изразходват енергия колкото за 8 часов работен ден. Защото хората ги обвиняват. Е, 2 часа и готово и си легне, после и си гледа. А 2 часа, ама не, то не е само стоенето прав. То има съпротива, то има война. Но от друга страна пък има и помазание, което идва и промежда. Знаеш колко енергия се хаби да говориш. И с говоренето, защото аз съм чувал на времето, доктора казваше на Лиля ми, тя беше при мене, моята Лиля, на майка ми сестра, баба Ана. Доктора вика, баба Ана, пази сърцето. Защо? На много говориш. От много говорене се изтощава сърцето. А така, Господи, благодариме ти, ти ни познаваш всеки един от нас. Ти знаеш кой от какво има нужда. Ние ти благодариме, че снабдяваш нашите нужди, че никой от нас не е гладен, не е жаден, не е без подкрив. Благодариме ти, Господи, защото ти казваш сам за себе си, син човечески, няма къде глава да подслони. И всичко това ти изтърпя заради нас. За да може ние да имаме къде глави да подслониме, да се нахраним, да се напоим, да сме облечени, обути, благодариме ти за всичко. Господи, ние те молиме за тия брати и сестри, които са в отеснение поради различни проблеми и заболявания. Молиме те, Господи, за сестра Веска, за щитовидната жлеза.
и целия Господи, докосни се дощитовината жлеза, нормализира я, защото ти страшно и чудно си ни сътворил. И ти изцеляваш всяка болест, всеки орган, всяка система. Ти знаеш всичко, всяка клетка в организма на човека, за какво е предназначена и затова те молиме да й дадеш съвършено здраве. Амин. Ако това е в резултат на радиацията, моля те, Господи, ти можеш да я очистиш от радиацията, амин, да я благословиш, да я цериш и тя да бъде съвършено здрава. Амин. Молиме те за дъщеричката и цери очите и благослови я, помилва я, говори и на сън, в нощно видение, благослови съпруга и целия дом. Молиме те за Елия, която има проблеми с щитовидната жлеза. Господи, цари и помилва я. Смили се за Елия. Господи, молиме те и цари хранопровода й. Много време са принесени, много молитви. Ние си спомняме и за това детенце. Около 8 години, ако не се лъжа, чакаха това дете. И бяха търпеливи и го дочакаха. Сега чакаме и царението на Елия и те са търпеливи с Антонио, затова те моля да им дадеш съвършено и царение и на нея и на него да махнеш всяка болка от телата им, от душите им, от духовете им. Молиме те, Господи, за Лора и цария и цари зъбите и я насочи към правилния заболекар. Аз съм свидетел и царението на Валю, който беше оттекал и след молитвата отока спадна и нещата се оправиха. Затова те молиме и Лора да я докоснеш и да я цериш. Амин. Милост Господи, за всеки един от нас, който стои сега пред Теб в Твоето присъствие, благодарим и Ти за изцелението на Цонка, благодарим и Ти за изцелението на Бойка. Амин. Благодарим и Ти, Господи, всичките, които са получили изцеление. Благодарим и Ти за Твоята жертва на Голгота, на кръста за нас грешните, че търпя да бъдеш предаден от един Твой ученик, да Те бият, да Те ругаят, да Те унижават и да Те убият на края на кръста, разпънат да умреш за нас. Благодариме Ти, Господи, защото Твоята смърт стана причина ние да бъдем свободни и да имаме преголямата надежда и очакваме Твоето идване, за да бъдем винаги с Теб. Господи, вложи в сърцата ни повече любов един към друг, повече нежност към всички християни, за които Ти си умрял, защото не си умрял само за едни и само за други. Ти си умрял за всички християни по лицето на целия свят. Ето това, както каза сестра Цонка, това огромно семейство, на което Ти си баща на всички човеци, помогни ни, помежду ни да цари братска любов. Амин. Да цари любов, уважение и взаимопомощ. Да се чувстваме като родственици, казва апостол Павел. И такива сме, духовни родственици. Слава да бъдем им. Алилуя, слава да бъдем им. Благодариме Ти, Господи, слава Тебе. Благодариме Ти. Алилуя, слава Тебе, благодариме Ти и молиме Ти за сестра Райна. Разреши тоя нейн проблем, докосни се до дясната страна, ако жлъчката има проблеми. Изправи, ако е прегъната, ако има камъни, продухай ги. Господи, цари, помилвай я. Молиме Ти за Петя, Господи, на сестра Теменушка, дъщеряй, докосни я, говори на сън в нощно видение, благослови целия им дом. На брат Георги, Теменушка, Ралица и Павел, благослови ги, пази ги, помагай. Молиме Те, Господи, за Цветелина, за майка и за брат Йордан, укрепи здравето и силите му и освободи ги. И тая Цветелина и другата Цветелина имат проблеми с страха. Освободи ги от дух на страх. Развържи ги, освободи ги, помилвай ги. Милост за сестра Станка, благослови съпруга й, децата и внуците и нея самата, укрепи здравето и силите й. Господи, молиме Ти за малката Бойка,
благословия, укрепия и цари бъбриците и цари и духа и душата и тялото и утвърдия във вярата. Господи милост за сестра Полия и за целия дом и род, за майка и баща и брати, племенниците, племенничката и племенника. Господи благослови ги, пази ги от всяко зло. Слава Тебе! Милост Господи за сестра Теменушка и нейните две дъщери Кристина и Емилия. Милост за тия душички, Господи! Както развърза норчето, така развързи и тех и освободи ги, Боже! Смили се за тях да ги видиме между нас, освободени! Алилуя! Слава Тебе! Сили и дай здраве на сестра Теменушка! Сили и здраве дай на Николай и баща им! Боже, благослови Твоя дом! Милост Господи за Твоите люди! Молиме Те за брат Иван, за съпругата му, за Георги! Боже, опази ги от хазарта, опази ги от всяко зло, опази ги от греха! Господи, молиме Те за Емилия, мир и радост дай в душата й! Господи, благослови брат Патриков и употребявай го на Божията нива. Амин. Ето, ние Ти благодарим, че си разрешил проблемите му, че си му помогнал. Господи, благослови дъщеря му и роднините му и целия му дом и род. И него го употребявай на Божията нива. Благослови брат Христо и неговия дом. Господи, помилвай сина му и дъщеря му, пази ги, ръководи ги, води ги в пътя на истината. Моля Те, употребявай брат Христо на Божията нива. Милост за брат Панчо, Господи. Помилвай го, благослови го, употребявай го. Говори, Душе Свята, и защото слугите Ти слушат. Ние вярваме на Твоето обещание, че на нашите събрания ще има небесна телевизия. И затова Те молиме за тая небесна телевизия да действа в нас, във всеки един от нас, който Ти желаеш да употребиш за благословение. Милост за брат Божидар и неговия дом и род. Милост Господи за Ясен и неговия дом и род. Благослови баща му, майка му, води ги към спасително покаяние. Господи, молиме Те да благословиш, Господи, Твоите люди, които не са между нас, които искат да дойдат, но не могат. Молиме Те за сестра Полина, за майка и за баща й. Моля Те за съвършено изцеление. Ето тя казва, че няма щитовидна жлеза, махната е, но Те молиме да няма последствия върху живота и върху здравето й. Господи, молиме Те за сестра Цветанка и брат Васил. Благослови синовете им и снахата им и внучката им. Господи, помилвай ги, молиме Те за Иво. Сили му дай да се освободи от алкохола и цигарите. Господи, доведи го между нас. Моля Те и за Антоанет, доведи го между нас, укрепи здравето и силите им, промисли за бъдещето им. Ние ги оставаме в Твоите ръце. Слава Тебе! Милост Господи за България! Милост за сиромасите на България! Милост за тия, които просят хляб! Помогни Господи да се уредят работни места, тия хора да работят, да си изкарват прехраната и да не престанат да просят. Сине Давидов, молиме Те за мъдри управници на България. Молиме Те за вярващи управници на България. Господи, наистина едно цвете и една птичка пролет не прави, но ние Те молиме едно птиче и второ птиче, едно цвете и второ и трето да започнат да никнат в Народното събрание християни, които не се срамуват да изповядат името Ти. И Ти ги употребявай за благословение на България. Моля Те, Господи, помогни ни да не се бръзваме на внушенията на дявола, да мразиме американци, да мразиме руснаци, да мразиме гърци, да мразиме турци, араби, евреи. Господи, освободи ни от всякаква омраза, изпълни ни с любов към всички Твои люди. Слава да бъде на името Ти!
благослови домовете ни, освети домовете ни, да има мир и радост в домовете на християните. Господи, освети ни с Твоето Слово, защото Твоето Слово е истина. Господи, прости ни, че малко четеме Божието Слово, малко се молиме и говориме с Тебе, а Ти искаш повече време да отделяме на Теб и на Твоето Слово, за да бъдем силни, когато дойдат нападенията и атаките на лукавия, да бъдат отбивани. Ние Те молиме, Господи, да бъде разрушена всяка клетва, всякакво магьосничество срещу домовете на християните. Молиме Те за този брат от Варна. Майка му не знае какво прави. Господи, тя ходи по врачки да му прави магии, да го откаже от вярата. Моля Те, докарай тая майка до спасително покаяние. Да види къде е тръгнала и да види кому служи. А на него му дай сили, здраве, търпение да устоява. Молиме Те, благослови всички Твои люди. Благослови нашите сестри в Пещера и братя. Помилвай ги, Господи, Ти благослови тия домове там. Молиме Те, Господи, за нашите брати и сестри в Америка, в Канада, в Чехия, в Германия, в Русия, където и да са, в Литва има наши сънародници, в Испания, Португалия, в Франция, където и да са, в Гърция, в Кипър има българи. Господи, благослови ги. И моля Те за нашите сънародници, българските евреи в Израел, помагай им, пази ги да не залитат наляво и надясно. Там има няколко християнски общества, евангелски църкви, благослови ги, употребявай ги. Има руски православни евангелски църкви, благослови ги и тях, употребявай ги, Господи, с благодат и сила. Молиме Те, пази Твоя народ Израел от външни врагове, пази България от външни врагове. Не допускай, Господи, никакви терористични актове в територията на България. Разкривай терористите и изобличавай ги. Слава да бъде името Ти. Благослови домовете Ти, домовете ни. Благослови родовете ни. Алилуя, слава Тебе. Благослови България. Благослови народа на България. Помогни, Господи. Ти виждаш, че сега политиците, едни и други се хулят, едни и други разстройват народа и го разделят на червени, бели, зелени и бембени. И ние Те молиме, Боже, ние знаеме, че за Тебе тия цветове нямат никакво значение, че Ти можеш да спасяваш и сини, и зелени, и червени, и оранжеви, каквито и да са, защото всичките тия цветове от дъгата на слънцето Ти си ги сътворил, а ние човеците си ги приписваме и се правиме на такива и никакви, а Ти искаш да се спасяват души, които и да са и каквито и да са. Господи, благослови свещениците, които служат на това място. Благослови свещениците в България, благослови пастирите, проповедниците. Господи, сега Те моля за нашия брат Светлин, който е в отеснение. Там някакви негови колеги са откраднали някакви неща и него го обвиняват сега, без да е виновен. Той е наш брат. Защити го, Ти виждаш истината. Ти си праведния съдя и затова Те молим справедливо да отсъдиш и да го защитиш. Мило за Димчо и за брат му Красимир. Господи, извади го от това общество. Лошото общество разваля добрите нрави. Той е християнин, изповяда вяра, идвал от време на време тук, но се е събрал с едни хора, които всяка вечер се събират да пият и това ще го отклони от пътя на вярата. Помогни му. Направи да се погноси от алкохола и да го видим между нас. Благослови страх Гергана и цари сливиците. Ето, Господи, лекарите искат да ги скубят тия сливици, а те започнали да се свиват. И ние Те молиме да ги изцериш без да ги скубят. Слава да бъде името. Алилуя! Благослови, Господи!
нашите приятели, са ученици или са студенти на някои от присъстващите, колеги работници, помогни им, Господи, да им занесем благовестието, те да чуят, за да спасат душите им. Господи, помилвай страната ни и народа ни, смили се над българския народ. Освободи този народ от духа на Антихриста, освободи този народ от Сатана и от лъже пророци. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти, Господи, и сега те молиме за всяка тайна молитва, принесена тук на това място. Изпълни я със сила, да радостта ни да бъде пълна. Молиме те, чуй молитвата, Отче Святи и Праведни, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Да казвам още един път. Добре. Може да седнете, ако има видение. Както се може да се махне омразата, да виждам, не е много ясно, но все пак. Някой петолучки един кръст я разреза така на четири. Кръстовето петлучка ти е разреза. И кръста е така уж светло, така светло петлучка, но кръста е разреза. Говорили сме за петлучката, тя е символ на магиосничество, на магиосницата и щар. Нейният мъж, Нимрод, той се се управлява и с Бавилон. Още преди Господ Исус Христос, и когато Той умира, поред техната вяра, Той отишъл да живее душата му на Слънцето и оттам е изпратил пет лъча, които са образували петолъчката, и тая жена му е най-известната магиосница в целия свят, даже има така певица и щаб. И с магиите си прави така, че да умотава хората. Сега има различни петолъчки. Ние бехме в Русе с един бивш сатанист. Сатанистите носят на телата си такива черни петолъчки. Нали, той сатанист се съвлече тук пред нас, има две петолъчки. Върховната власт, нали, ние сме говорили, че Света Богородица я рисува на картините с три петолъчки, една непетолъчки звезди. Звезда над челото и на двете рамена. Това е върховна власт. Тя има върховна власт, макар че евангелистите не я признават. Ама това не има значение. След Господа. Това е на когото Господ дава власт. Дава. Това е, има такава власт. Но не петолъчки, а звезди. Нали, звезда има на мястото, където се е родил Господ Исус Христос. Но тя е с много лъч, може би 10 ли, 12 ли, 16 ли лъч, където се е родил. А Витлеемската звезда също е звезда, ама не е петолъчка. А за съжаление, на Рождество Христово и в България, на големите тивайлхи, отгоре са лепнали петолъчки. А те не са петолъчки, тя е звезда. Нали, това символизира Витлеемската звезда. Витлеемската?
Но ние знаем, че и американците са с пет очи, само че е бял. Някои са... Не, това е армията им. Армията им. Мисля, че е армията. Те разчитат на пет очката. Руската е червена пет очка. Има жълти пет очка. Има най-различни, но е пет очка. Едно нещо има, което Дънов е познал. Той е казал, че когато в България започна да се рисуват по сградите и по знамената петлъчките с единия върх надолу, до там е комунизъм. И всички се подиграваха по време на комунизъм и Дънов е казал една глупост. Но аз забелязах малко преди 10 ноември, че по сградите и по това знамената тия петлъчки се нагоних. Излезнаха нагоре двата. И двата рога, и той ги рисува, Дънов ги рисува. Двата рога са рогата на козела, ушите са другите два рога и брадата на козела е отдолу. Нали, когато се обърна петолочката, тя става слуга на дявола. Като при обратния нагоре, това е символ на хуманизма. Главата, двете ръце и двата крака. Нали, така като... Но и хуманизъм е дяволска работа, нали? Да бъдем и хуманисти, брат, Тодор може да каже нещо за хуманизъм. Но това тия петолъчки, като ги имате дома, ги свърляйте, защото и Ищар, това е, не си играйте. 2000, когато Авраам излиза от там, тогава ли било или? Това е, кога отидох 70 години, с Данел. Този Еремия, Исаия и Езекиел проповядват, че те ще отидат. Но когато те проповядаха, те са проповядали близо 40 години, че ще отидат 70 години. За това, че са напълнили Израел с идоли и затова ще ги прати там при идолите. При Вавилон, нали, при тия идоли, знаете, че имаше Навуходоносор направи един идол там да го се кланят, после искаха да ги избиват. Естир, Господ я употреби да ги спаси, но в това време там вилнеят точно тия Ищари, нейните последователи. И сега по целия свят Ищар е на море. Някой казва, че Естир и Ищар било едно и също. Кое? Истир и Ищар, бъркали Истир с Ищар. Да, било е друг път. И затова магиосниците призвават Ищар, а не Истир. Да. И ние сме свидетели на една сестра, мъжа и беше учител по астрономия, която се е занимавал с астрология. И той се пропи. Обаждаше ни се посред нощ, да ходим да ги търсим по улиците по София. Обажда се, че е в Широгов, там пребит. Или нали, с Димчо ходихме да го търсим. Закараме го. Иво се казваше, бе Иво, кажи, че занимаваш с магиоси, кажи, че занимаваш с астрология. Бог ще ти прости, ме не се. Не, аз се занимавам с астрономия. Обаче Димчо и още един негов колега отиват, те имат някъде към Реброво там вила, на вилата, и когато те се молят за него, от устата му излизат тия думи. От 15 поколения аз съм в този род. Аз съм Ищар. Магиосницата Ищар. Той се занимава с магиосничество и аз няма да излезна. И те му казват, той бе Иво, признай Бог ще те освободи, бе. Няма да призная. Няма да призная. И мисля, че там някакви откачил се е там на някаква на вилата ли, паднал е дома и си е заминал. И жалко, че така си ти не се не пожела да ръмжеше, нали ние като се молим и гоним от него това друг, той ръмжи, няма да излезе, няма да излезе. А защо няма? Защото не иска да го изповяда. Изповядайте,
греховете си, Той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Занимавал съм се, ето магьосниците в Ефес, донесоха книгите, изгориха ги пред краката на апостолите и аз вярвам, че тия магьосници са в небето, бивши магьосници. Ма тия, които не искат да признават естествено, че. За това, за петолочката, бягайте от тази петолочка. Аз съм уходил в... като... в ареста са ме пращали за това, че моята петолочка беше единия рог, беше чупен и аз носих 4 лъчи. И един път ме пратиха, каквата петолочка, вика ми такава е сега. Такава сте ми дали, аз съм изложил 4 лъчи. Ама не съм знал тогава, ни за Ищар, ни за... Но после си спомних, че това е нещо сигурно. Предвестие за кръста. За кръста, да, 4, се е група. Какво е спомена за звездите на Божията майка, когато прочело да. Бъдна звезда. Вчера беше празника, когато да подък на Чумалита, неделя православна и там в... Правоверна. Добре, извинявам се, забравих. Правоверна. И брат Димитър от Чикаго е публикувал един молебен по случай. Той е много дълъг молебен. И аз почнах да го отече, не го прочетах целия, обаче сигнално просто има анатемоса на братете. Анатема на тия, анатема на ния. И една от анатемите, това го запомни, е който и каже, че Божията майка не е дева преди раждането и след раждането не е дева, анатема. Значи всички тия брати си това ми виждава, ето по Евангелие си църкви, а проповядва, че тя има и други деца, значи не е дела, те попадат по тази тема. Аз само трябва да ви покажа, това е предъзвано. Не съм видал кой да го казва, това апостол Павел казва, който проповядва нещо по-друго, анатемче. Това е изговорено на анатемче. И за Божията майка е по-тази тема, която от праводанца. Така, и още едно имам само да магиите във Варна, този човек. Даниел. Значи виждам нещо като динозавърска глава или по-скоро крокодилска глава с много зъби и една тояшка такава, една тояга, така беше сложена така сушалка. Ама пак затвори устата. С тем молитвата ли това му се слага да не хапи? Да, трябва да се молим за това човек и да го защити Господ. Имаш един брат Цецо от младост 3, от 2 фактически, младост 2. Когато той повярва, жена му и майка му тръгнаха по гладачки, врачки, магиотници да го отърват от заблудата. И му правиха магии да не вярва в Бога, защото те бяха атеисти. Той казваше, нощно рай, като си легна, идват трима мъже и почват да ме мачкат, да ме тормозат цяла нощ. И ми казваше, кой е един капяв, половер вален с си, половер друг, не знам какъв. И ме пита какво да прави. Казва, кръвта на Исус. И като казва, вика, като им казва, те се яват на вратата, кръвта на Исус и те изчезват. Но след малко пак има. Кръвта на Исус пак изчезва. Обаче след като той, нали, беше новороден, той си продължи, обаче майка на жена му от врачка на врачка. Да го спасат от заблуда. И беше кръстен вече със Святия Дух и му казвам, ако се появат тия тримата, кръвта на Исус и почва и да се молиш на език. И той казва, послушахте и както вика, казвах, кръвта на Исус те си дърпат. Или си дърпнат ръцете, посегат към мене, така като е кръвта на Исус, те се дърпат. Като започнах да говоря вика на език, появи се един пламък, вика такъв, един пламък. И това пламък се завъртя и като се завъртя, вика и ги опърли и от тогава не се появи. И тогава жена му подаде молба за развод, но беше по време на комунизъм. Защото е станал християнин. Какво да правим за такива жени? Защото е станал християнин, че няма да изневерява, си гледа семейството, си гледа децата. Това е война, духовна война. Но има ги, има ги. Пише го в Библията, 19 глава от Деяния на апостолите, магиосници в Ефес, вече ги занимават.
Обаче не се плашете, защото вярвайте, че това, което е в вас, по-силен от това, което е в тях. Амин. Аз до сега да не съм жив, толкова магии съм и преди, толкова яйца съм намирал, толкова боклуци съм намирал дома, че да не съм жив, ако са се изпълни всичките им клетви. Ма не има да стане. Не има да стане, защото Господ ти пази. Може да прави време да усещаш нападение и се усеща се, че те идват ти. Аз съм ви разказал на село Веки. Имаше една Мария. Съжалявам, че стана. Тая жена беше си дала къщата в Мирково за 50-та църква. И това беше 50-та църква в Мирково. И понеже ние се молихме 83-84 година в Първа евангелска църква и се молиме за болните и аз сънувам сън, че ние се молиме за някои болни, Господи и цели го. А тя хуменичала там до печката си свила и вика, да умре това човек, да умре това човек. Това го сънувам. И отивам пак там в църквата, малкия салон, почваме да се молим за болни и я виждам, о, отивам там при печката. И почваме ние да се молим, този човек да такова, да... И аз отидах до нея и слушам, да умре този човек. И свършиме службата. И тя застана на пътеката. Имала видение, някакво видение. Видите, ви сега, преди да кажеш видението, ще те попитам в името на живия Бог, който излъжиш, ще направиш Бога лъжи, че падиш умрещо като Анани и Сапфира. Ами, кажи, ти магиосница ли си? И тя е вратата. Обърна се кърво и черва. Отивам на бачо Хиро, този Милчо Тотев, тя хладична на Овона и той се моли. И аз казвам, брат Милчо, ти знаеш, че тази Мария магиосница. И тя чу, айде, като побегна по пътеката и свъртвала. И тогава ги събрала в Мирко, нейния племенник, тя моя Лена, нейна сестра, син, Васко се казваше, а бе вика свети някаква вода в Мирко, и като ни взе да пием от тази вода, светена вода, ще ни се пръснат главите, вика, от бол. Ама нема да я пиете, бе. Но тя ни контролираме, ти не знаеш каква власт има тази. Контрол, власт. Чужда власт. И чужда власт. И като става тази работа на бача Киро, тя ги събира църквата и казва, сега ще видите какво ще му се случи на тоя брат Петър Веле. Какво ще му се случи. И аз съм си на село и сънувам, че идва един грозен, черен, минава през прозореца. И аз викам, в името на Исус те питам, кой си ти? Аз съм магиоснически дух и съм пратен да те мъча. Така ли? Кой те прати? Магиосницата Мария от Мирко. Е, викам, почва да ме мъчиш. Ама аз го усещам, че го е страх. Той до прозореца така, аз съм пратен да те мъча. Почва да ме мъчиш. И той вика, страх ме. Защо те е страх? Защото държиш нещо в ръката си. Като погледнах, държа един ръжен, такъв да баде на въгина. И като казах така ръжено, и той и чета. И след няколко дни Мария ослепя и почета. Не се радвам, не ме разбирайте. Ако тя беше се покаяла, ако беше казала, вярно е, брат, вярно е, съжалявам, правила съм, но какво удоволствие изпитваш, когато ние се молим за един болен, ти там да викаш да умре това човек. Какво е това? Рубиня е била на тия. Да. Какво е това? Благодарам много за тази жена, че не знам как се е замирала. Дано преди да умре да е извикала, първо ослепяла да е извикала и да казва, Господи милост! Но това са магиоти, правят го. Има друго нещо, че те... Съм чувал, нали, че тия, които за нас магиосници, смърдат, душите им вонят. И ангелите не могат да докоснат, ние се молим за тях, ама те не могат да отидат при тях, защото вонят цели, смърдат.
чувал съм, нали, такива откровения, че даже една сестра там казваше за тия на село Буренарки. Нали, тия също Буренарки, разни бурени, кръстосват там и кълнат, сипат там по вратите на домовете на хората да се карат, тия да се бият, нали? И беше сънувала, моята Лена беше сънувала, света Богородица, че тия буренарки идвали там към нея и така. Махайте се, буните! И тя казала, аз съм на Петър Мечкаров, дъщеря, вика, и си казала и на света. Тя казала, да знам, чара, знам, че си на Петър Мечкаров. И тя се радваше, че баба Ана тия знае, че е сънувала света Богородица. Еми, не може из пръстите да си измислиш такъв сън, нали? Явно, че се повярвала жената и се е вярвала. Така че почитайте и света Богородица, почитайте светиите, бе, те са живи, те са наши братия, по-силни, по-които могат да ни помогнат. И те са равноангели. Исус го казва, пребъдват като ангели на небесата. И имат някакви служения, аз вярвам, че си имат служения, тия свети. И почитайте ги, уважавайте ги, може ли сега онзи ден сестра ми, нали, това нейният зет казал, всички християни са свини, не свини, а червен. И тя му казала, еми Давид казва, аз съм червен, не човек и не се притеснявам. Ама пред Бога да съм червен, но аз съм него. Но Владимиров на мен, когато ме пана за гушата и киеме хиляди начин да те ликвидираме, между другото, нали, той дойде в цека там, отвори вратата, където работи, и всички християни са свине. Аз се миех на мивката, точно на обед беше, хората са спрели работа, ще ходи на стол. И аз го гледам на огледало. Другаро Владимиров, имаме един въпрос. Добре. Имаме един въпрос. Кажи! Кирил и Методи, Тец Паиси, Васил Левски, Климент Охридски, свине ли са бе? Той замълчава, басна вратата и чути. Страшна работа. И после го питам, защо мравиш християн? Ами защото вика, на 6 години са ме дали в Суворовско училище. На 6 години. Ма не християн, бил. 6 години на мене са ми говорили, че най-големия враг на партията е църквата и Исус Христос. От 6 години са му втълпявали, че Исус е най-големия враг на партията. Така че, брат Христо, какво да правим? Да ги обичаме партийците, обаче да се покаят, да се отказват от тая партия. Истината трябва да се казва. Да, истината. И истината ще ни освободи. Не може да се хитрува. Знам, особено синове, дъщери на партийци, и ми се иска, нали, така, да станат християни, ама да си запазват идеите на тая партия. Защото те са много хубави. Братство, равенство, свобода. И знаем каква беше равенството, но понеже аз помня, пенсионерите в Долно Камарци, пенсиите им беха 20 лева. 20 лева пенсия. Кажете ми, какво си купи, когато питам парти, абе, нали щехме да бъдем равни, бе, 20 лева. Абе, той да си гледа кокошки, да си... Той гледа там градина, вика домати, храста и се изкара и да живее. Те 20 лева те само за хлеба. И това е равенство. Викат, по-рано беше по-добре. Беше по-добре. Добре, казвам. Има няколко видения за дъщерите на Теменушка и за Николай. Чувам песента «Днес красиви речи и молби». Нито песни е животът ми. Да, Исус. Това е номер песни. Ами ще се молите. За вярващи и управници. Значи виждам глава на антилопа,
Пише една на стената като трофей. А за пилота? Да. За другите рота, както е. Така да... За тази майка, която ходи по врачки, за да откаже сина си от вярата, виждам една мишена. Много стрелби, виждаш и оръжия. Той е спечел от тема майка, това не иска да пострада, но в крайна сметка това се получи. Да бъдат благословени домовете и родовете ни, стройни редици от войници върват като на парад. Амин. Да бъдат нашите родини в строя. Амин. Да бъдат в строя. Брат Антонио има. В Божия строй. Да се молиме, брат Петре, тук за... Тая жена си има деца и тръгна сега. Тя ще отиде, да. Добитната жлеза, първо за нея ли се моли? Да. Патица, обаче без перушината, разбираш? Като го, да не виждам само врата, чопката, така в розово-бял цвят. Но жива ли? Да, жива е. Ама без перушина, аз такова нещо не знам. То без перушина те ги увисват за продаване. Не знам, това вижда, това казва. Ами може ли има нещо в тия патици, нещо в самите... Самото месо или в лойта на патицата, което да помага за щитовината? След това за един като се моли, виждам една чешма, капе вода, кап. И трябва да я... Отпусне малко. Трябва да чете повече, да, да. Да, да, малко повече четене на слово. Запори като се моли и за нейния дом там, нали, близки. Аз съм ниско долу и гледам така нагоре. Виждам една стена, язовирна, ама много висока стена, язовирна стена. Огромно нещо. Аз седа отгоре и гледам, отдолу да и гледам. И в едно време, докато се моли, почна отгоре да прилива по-малко вода от стената. Да. И почна да пада много вода. И след това ти пак ли се моли за нея? Да. Втори път. Втори път гледам от същата стена, пада нещо и кога е човек ли се хвърли отгоре. А то мисля, че нещо бяло като стената, но подобно краката му беха като на жаба. Явно не е човек. Нещо и отгоре. Фигурно с водата, пух долу се смачка да е цели. Това е за тех и за техния род там, за думата. Да. Като каза жаба, има някакво лъже пророчество там за дума ви. Господ да го ликвидира. Да, защо си вече отгоре бива нещо из дете. Падна. Бяло такова бяло е такова. Беше все едно корема му. Да не виждам го. Може, защото жабата отгоре бяло. Долека падна, къде отиде това? И така се заби, краката му стърчат. Заби се, ама много високо, то пада примерно 50-100 метра, тя стената огромна. Така стена съм виждал преди много години на язовири Ивайловград. Като погледнеш надолите се краката така, защото много висока стената е. След това за Теменушка, за Петя, вълци. Три вълка беха сиви. Три вълци беха като блудница. Три вълка и... Подсещаш нещо на три вълци. Има вълци край нея. И това е, това мисля, че това беше подсещаше. Аз въобще ще се молвам, че съм некъде в провинцията, някаква църква да е пълна с народ и някой проповядва там на вона, обаче аз не разбирам какво говоря. Така излезнах в коридора и свърши службата и се накачих мен на някакъв камион и понеже много народ се накачи и аз се качих така отзад, нали, на стъпих на
технично, зашла технично на камиона и се падали за, за капака и за така. И то камион върви по някое шосе, по билото някаква плана и долу се вижда някакъв град. Град с нещо като часовник, кула или голяма. Вижда се блоковете, но него не знам кой е този град. И по едно време виждам, че към камиона летат три сиви вълци. И аз си мисля сега, краката ми са там на тъгличи, ще скочи някой вълч и ми закапе за крик. Обаче шофьора ги вижда, като те набежиха, той прави така извива по една поляна някаква, че вълците остават от едната страна, не са отзад, а са от страната. Когато те се върнат към назад, да се върнат, той се завърта обратно. Те пак остават отстрани, така че да не могат да ме окапат. И така се събуди. Какви са тия вълци? Не знам. Има вълци, това са хора, християни, които са наречени вълци, но той са вълчи кой. Исус го казва, нали не аз, пазете се от ония лъже учители, които идват при вас, като вълци облечени вълчи кой. Лъже учители, които пробават лъжи. Това, което говорим ние, нали? Вика, те сега попадат под проклятие. Ами попадат, що он проповядва, че нали, Исус. Сега ще видя брат Енчо, каза, ще ми изпрати последните януари, февруари, март, април. И там сестра ми каза, че е писал за антихриста, че ще бъде мюсулманин или турчин или такова нещо, ще му трогава, че кажа Енчо, къде си тръгнал. Тига с тия пророчества. Къде си тръгнал? Там за Ада, дето е писал, за това книжка, ето и за Ада, дето е писал. Мери Бъкстър, че видява Ада, къде паници горят и тук паница, там паница. Е, нещо може да му е дадено като символ на това. Ама вътре го има в тия в. Не, отделно казвам, без кога си свали полицата да запази полицата, да показваме, че това е ерес. Да, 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 ти не си имал време да бъдам внимава. Добре. Понимай. Ще трябва закуска да раздаваме. Моля? Да, да, да. Ще си раздаваме закуски. А, да, раздаваме закуски. Да, да. Добре, няма да проблем. Само за Анжелика. Верно ли е това, че Бог е водил в Ада някаква Анжелика? Да, Желика, тя се пенсионира. Абе, не го чети това, изфърли го. Това е лъжа. Папата Иван Павел II бил в Ада. Деца има. Да. Глупости. И с Рейган били решили да унищожат Съветския съюз и затова сега са в Ада. Не ги чети тия боклуци, направо го изгори. Това са от интернет разни работи. Ма направо го изпали и не го разнасай. Ти верваш ли го това? Това момиче било проститутка. Верно, Бог може да я прости. Та проститутка отишла в рая. Пък като отишла в рая, Бог я пратил в Ада да види кои хора са там. И там са папа Йоан Павел II, не знам кои, православни свети, не знам кои. Ами това е лъжа. Само някои не са. Са? Само някои не са, и те са нейните. То се знае кои са нейните, да. Нейната секта не са. Те не са там. И аз затова питам, Акджа там ли е? Нали Акджа стреля по папата, той не е там. В Ада, а папата е там. Защото са стреляли по него. Не ги вярвайте тия глупости и политически откровения. И какво ще спечелиш ти и аз, ако знаем, че папата е в Ада? Или че нашия патриарх е във. Какво печелиш? Нищо. Откровени. Настроение против католици. Настроение против православни. Това е задачата. Настроение. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С децата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата Христова на това място. Амин. В България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи. Бог да ни благослови. Амин.